répond. On se répond, j'entends. Strasza w niebie to mnogo gwiazdy. Jedna se spuska ponisko sliza i silno, silno blesi. Njih pretoh čarite zastava, pratenik od nebesa. Radosne zemna ki zaliva, od Boga je radosta. Anđeli, molim me da viždaš. Spasitelja na svičkih mora, Isus rodi se dnes. Malak je tozi grad da bi od Boga blagosloven. Tam planina, tam malko Titova je bedno selo, a va selo to malka crkva, crkva ta je Bog. Malko selo to crkva ta malka, malak je Vitlem. Ima v duša ta radost nezemna, vseki novoroden. Majko, moli se, Bog da napravi crkva i tvoja dom. Vsaka duša greha da ostavi i da napusne Sodom. Който сърцето си днес отвори, той става Витлем. Святия Дух ще му проговори и ще благословен. Малък е този град Давидов, малък е Витлем. Но е на радост на мир носител, от Бога благословен. Малкото гръбче, не пеяхте ли? Малко са хористите. Спаси.
сме под настроението вече, че, че празнуваме скоро, ще си спомним за Христовото Рождество и вярваме, че тук на земята, а и в небесата, ангелите, херовимите, серафимите празнуват. Но малко преди да дойде това Рождество, обикновено лукавия се развихря и аз забелязвам, че това, което става около нас, братя и сестри се сърдят, карат се, за да не може на Рождество Христово да бъдем едно и да славиме Бога и да величаеме Бога. А защо се получава така? Защото забравяме обещанията на нашия Господ никого да не съдиме, да не осъждаме, но ние като чели, като вече получиме или вкусиме от силата на Божия дух, вкусиме от силата на бъдещия век, както е писано, и вече мислиме, че сме станали много големи светци и като съгреши некои сме готови да го разкъсаме. И сме като онзи брата на блудния син, който се разсърди, че неговия брат изпояде имота на баща му с пияниците и с блудниците, а пък той се радва, че се е завърнал. И обикновено на Рождество Христово се появяват такива души, като блудни синове и дъщери, които търсят да влезат в църквата и ние вместо да се радваме, да се зарадваме, че са дошли, сме готови, като тоя, негов брат да го разкъсаме и да ги наругаме и да ги изгоним. Но трябва да си спомниме за една притча, която Господ Исус Христос разказа на апостолите, когато апостол Петър го попита: Господи, доколко пъти да прощавам на брат ми? До 7 пъти ли? А той му отговори: не ти казвам до 7 пъти, а 70 пъти по 7. Да прощаваме, да се научим да прощаваме. И тогава им разказа една притча за един цар, който решил да си разчисти сметките с хората. И се явил един такъв длъжник, който аз съм го честил на български, колко златни лева са там, който дължел на цара 60 милиона златни лева. И той казал: продайте го, него, жена му, децата му, имота му, за да се върне дълга. Но той се примолил, паднал на колене, викал: царе, прости ми, моля ти се, прости ми. Царът го се смирил и му простил. Но като излезнал, срещнал брат си, който му дължел 90 лева. Хванал го за врата и казал: върстай ми парите. Абе, не мога, и чакаме, ще ти върна парите. Предал го на съдята, съдата го осъдил и го вкарал в затвора да лежи да му плати 90 лева. Обаче служителите се наскърбили от тая работа и докладвали на царя за този неблагодарен служител. И царят, като се разгневил, заповядал на своите служители: хвърлете го в тъмницата да изплати целия си дълг. И повечето от нас сме точно тия, на които Господ е платил много големи дългове. И сега, като намерим някой, че ни каже една дума на преко, ние се разсърдиме, не ги поздравяваме, обърнеме гръб, това ли ще ми каже на мене? И сме готови да го пратиме при съдята. И оттам произлизат тия проблеми и сега хората се разсърди и сега идват при мене сестри, скарали се, не си говорят. Защо? За една глупост. За нещо, един чадър, да, една китара, за не знам какво си, за не знам що си, за едно казано, речено, и аз за това ви казвам и събота ще кажа: ако некой ви каже нещо за мене, че аз съм казал за еди коя си сестра,
Много ви моля веднага да ми се обадите по телефона. Тия неща трябва да се разкриват. Да се разкриват веднага. И така ще се научиме да се засрамиме, защото аз ви казвам, нали, имах една леля, тя е четвърто отделение образование, но някакъв човек дошъл и казал, че мъже изневерява нещо и тя взима мъжа си и отива при него. Кажи сега пред него. Е, аз се пошегувах. Ма как се шегуваш? Това не е играчка да разбиеш едно семейство. Това не е играчка. Не се говори така. Аз се пошегувах. А и ние християните трябва да спрем да се шегуваме така на майтап. Ама то си е лъжа. Той е майтап, когато говорим нещо, което не е верно, не е истина, то е лъжа. Тие майтапи пред Бога са лъжа. А знаете какво е писано в Откровение? Лъжците и тия, дето обичат да лъжат, че бъдат в огненото езеро. Така пише. Защото кой е баща на лъжата? Дявола. Той внушава на хората едни на други да си говорят лъжи. За съжаление, то аз изповядвам пред вас, че и аз някой път на някой по-младите нещо им пускам така като лъжа и се хващам, че това е лъжа. Някаква шега. Но тази шега не е истина. И затова пише словото. Говорете всички на брат си, на сестра си истината. Защото Бог е истината. Днеска слушах този професор Биолчев, нали, мъдър човек е, и те казват, ами не може ли така на шега, когато сме емоционални, да кажем нещо? Не може, вика, може да, вие може да бъдете емоционални. Но истината не е емоционална. Истината не е тъжовна. Истината е истина. Казваш истината и това е положението. Такъв е проблемът. И затова ви, моля ви се, защото виждам, че има така нещо мърморене, харморен, люки се разнасят, това казал, она казал, то ме видел, она, нали, знаете, с мене и с норчето, какви люки се разнасят. Ял съм сладолет, тя дава ти работа, нали, търси работа, два-три ми намира работа и ме вижда в младост, вика, искаш да почерпа един сладолет. Минава Сашо там на Елеонора. Къде ма? Ти какво си въобразяваш? Служен за Петър Велеги, той служен за Норч. И тя идва и цялата църква вече знае, че аз отивам утре служение за Норч, защото ме почерпава единството. Казвам го това като пример. Утре може някой от вас да каже, ела да те почерпа една боза или нещо и айде и цялата църква. Видехме го, бе, там пие боза. И какво като пие боза? Какво като пие боза? Казвам го това, защото има настроение, омраза, зависти между хората. Как ще влезнем в небето ние горе, ако се мразим? И затова искам да ви разкажа тия неща. Читам, че говоря на духовни хора да разберете, че това е духовна война. Това е духовна война. Лукавия използва роднини, близки, приятели, едни срещу други. Ето тук е сестра Мара. Направила на тая магия, но она направила магия, обаче бидехте и какво стана. Застанаха двете тука. Сестра Мара, направила си магия? Питам те, Боже. Не. Направила ти магия, сестра Мара? Да. И она е панна и умре. Разболя се от левкемия и умре. Разбирате ли какво стана? Обвинение на невинен човек. Внимавайте какво говорите. Моля ви се. А това е точно, той е осъдителен дух. Ние сме по-праведни сега и ще осъдиме другите. Те са много грешни. Грешни, нали Исус е дошъл за грешните? Исус е дошъл за грешните. Господ иска от нас, писано е в Словото, да бъдеме великодушни. Кой човек е великодушен? Който прощава. А когато хванаха там сама жената в самото дело на прелюбодейство. Нали, знаете историята, какво е казал Мойсей, такива да се убиват с камъни. Исус каза, добре, Мойсей го е казал. Верно е, не е лъжа. Това, който от вас е безгрешен, нека да вземе камъка и пръв да хвърли.
И какво? Намери ли се един безгрешен? Имаше един безгрешен. Кой беше? Исус. Ама той хвърли ли камък? Не. Защото те, които са безгрешни, са великодушни. Те показват своето великодушие към тия, които са закъсали и са болни, и са вързани от разни демони, духове. А това е борба духовна. Една сестра ми е писала там от Русе, не споменавай, не говори за хора, които са преминали, които са починали и така нататък. Ама това не е библейско, защото ние си говорим за цар Давид, за пророците, за Моисей. Ми те са преминали. Ама те са останали примери за нас. И аз ви казвам, ще ви кажа два примера в моя живот. Имаше едно момиче, което припадаше всеки ден в рани, в кал, епилепсия, болна беше от епилепсия, в камъни я хвърля, да я погуби. Един ден това момиче дойде у нас, ние сме някаква далечна и роднина, и моята сестра заговори нещо за Бога, и то се тръщна на земята, падна, те се стропаха там около нея, словиха на един стол, но аз забелязах, че тя си върти главата, като погледна към нея, тя си върти така главата, да не срещне погледа. И ги разбутах така, останах срещу нея, в името на Исус напусни. И тя се отпусна, Исус смихна. И какво става? Дойде на 41 ден, тича по пътеката, живеех в квартал Левски, в къща живеехме, имахме двор, и отдалече вика: Батко, здрава съм, 40 дни не съм припаднала. Обаче какво направи лукавия? Те ходили при Ванга да я питат дали ще оздравее. И Ванга им казала, че тя ще оздравее, като се ожени и почне да води полов живот. Родителите, като разбрали, че е изцерена, и че аз съм я завел на Бачо Киро църквата и там ми дадаха едно евангелче, дадаха и една песнарка, нещо, молихме се за нея, за това момиче. И тя си отиде и те почнаха и разнесоха тая клевета и казаха, че Петър Велев е водил дъщеря им на Бачо Киро и там са блудствали с нея и затова тя е оздравяла. И този човек отива при баща ми. И аз му казвам, бе, татко, ти не познаваш ли сина ти? Ти допускаш ли това, че аз ще върша това зло с това болно дете? Ти не ме ли познаваш? Но тогава почнаха срещу мене от църквата, от тук, от там. Той дух се върна. Той се върна, тя почна пак да припада. Но тя вече знае къде е, къде може да намери избавление. И дойде пак на Бачо Киро при сестра Мара Димо отгоре, които са ходили, имаше една стаичка, тя живееше там. И беше дошла и аз се качвам горе, обикновено някой път ходех преди службата, излизам от работа, нали, къде да вървам при нея, малко поседим, поговорим и слизаме долу на улица. И като влезнах, тя изведнъж се зачерви, пана на земята. И аз застанах над нея и казвам: Сатана, в името на Исус, дух на епилепсия, напусни Мария. Няма да напусна, и се махай, че като те удараш, те залепа за стената. И там беха на някои сестри и те се оплашиха: брат Петре, да не пострадаш, молите се не дей. Да знаете, че тия духове лъжат. Нищо не могат да ти направят. Как ще ме залепи за стената? И аз му казвам: знаеш ли какво значи думата Исус? Знаеш ли какво значи името Исус, което е превъзвишено над всяко друго име във Вселената? В името на Исус излизай. Нема да излеземе, ние сме двама. Айди двамата, вън. Моля ти се, не ни мъчи. Моля ти се, не ни мъчи. И аз престанах. И тогава сънувах сън.
Сега, едни вярват, други не вярват, ако идете при свещеници, а о, мене това не е от Бога. Сънувам сън, че това момиче е дошло в една къща там и аз влизам и тя ми казва, тук има един демон, идва и ме мъчи. И казва, ето го. И цялата тая сцена, която се разви в дома на сестра Мара Дима, се повтори в съня. И той излиза из прозореца, излезнала вече из прозореца, но един прозорец такива кръгли железа. По селата има такива прозорчета, но изкръгли железа и той се промъква отвънка е, държи се за железата и казва, моля ти се, не ме мъчи. И аз се дърпнах, той влезна обратно. И казва, защо мъчиш тази жена? Омръзна ми да се бия с бесовете. Тук идвам и си почивам. Това беше сър. Сега аз реших, че трябва да застане после молитва, да се молим за освобождаване, за развързване това момиче. Отново се молихме. Той е демон я напусна, развърза, тя почна работа на Гараяна, започна да работи. Един, два, три месеци работи. Обаче клюките и клеветите продължиха. Продължиха. И на мене, нали, ето, това е моя грях, че не устоях, и вземах, че казах, Господи, съжалявам, че се молих за освобождаването на това момиче. Веднага демона се върна в нея. Веднага. Съжалявам, че съм се молил за изцеление. И тогава Святия Дух ми каза, когато съжалявате за благодеянието, ползата от него се губи. Направите едно благодеяние на един човек. Защо му направи това? Ползата се губи. Ще замине. Ползата няма да остане. Нали? Затова нема ние сега за такива благодеяния. Направили сме нещо. Не съжаляваме. Не съжаляваме. И наскоро след този случай, това момиче загина при неизяснени обстоятелства. Явно предполагат, нали, че някъде между Елин Пелин и Столник е пътувала по шосети, той демон е фърлил пред някакъв камион, той е ударил и се е намерил и загинал. Тогава аз си казах, жалко, това момиче си отиде неспасено. И тогава през нощта сънувам сън, че държа нещо, някакво свидетелство, печката е отворена и съм готов да пърля това свидетелство печката и чувам глас от небето. Внимавай! Какво държиш в ръцете си? Отварям и пише. Свидетелство за осиновяване на Мария Аршинко. Бог е осиновил, тя си е заминала. Но тая война е реална. Тя е реална. Когато стане нещо, веднага дявола, той е демон, който излезнал, настройва другите. Молиме се за Петромир в Първа евангелска църква в стаята на клисарите. И когато казвам Сатана, излез ти си излагал Петромир, слъжа, че ще му доставиш щастие и блаженство и сигурност, но си го обладал. Вън излизай, той замахна да ме удари. Песника му мина по крайно съм. Излизай, ти казвам в името на Исус. Той почна да пищи и запени се и целия се запени и почна да бълва една пяна. Сестра Мария там от писарката донесе един леген зелен, напълни легена с бяла, снежно-бяла пяна. И те не смеят да го пипнат ми, че това е дявол. Викам, не, това е нещо от гърдите му. Тук им казвам се. Освободен съм, некаква тежест, от тук излезна, от дясната страна. Сега съм освободен, нямам нищо. Свободен съм. И аз им казвам, брати и сестри, много ви моля вие, които бехте тук, на никого не казвайте, защото дявола ще настрои хората сега срещу нас. Разберете го това. И там между нас имаше един дякон от 50-ната църква. Той отишъл, казал там на 50-ната църква и започнаха. Войната започва. Отивам аз на църква, пастира на Амбона,
Тук има некои, дето гонат бесове, да изгонат бесовете от себе си. Така ли трябва да бъде? Но на следващото събрание казва, братя, цяла нощ съм се борил с един демон. Страшно нещо е да се бориш с демон. Какво се е случило? С каквато мерка мериш, с такава ти се мери. Да видиш какво е борба с демон. Да го видиш какво е. И тук за клюките и за приказките, една година на 8 септември баща ми каза, взимай москвича, иди на София и ми докарай дини. Беше на село. И аз отивам, нали, до нас имаше плод зеленчук, наредих там на децимала дините, отворил съм багажника, имаше опашка, това време идва моята стринка. На Чичо ми жена, т.е. на баща ми, на брат, жена. И казва, Пешо, няма на кого да си кажа. Няма на кого да си кажа. Мъчи ме нещо, искам да го, да ти кажа. Казвам, стринко, а тия викат, аре бе, махай тия дини там от кантара, бе. Викам, виж какво става сега. Имам дините, качваме ги в това. Утре, 9 септември, не работиме. Идвам, цел ден ще си говориме за вярата и за Бога. Отивам на село, стоварам дините, преспах ми сутринта, баща ми къстава и пали мозги. Отиваме на погребение. Тая нощ стринката е починала. Вие разбирате ли какво значи, като ти кажат, помогни ми, че в момента трябва да... А тя здрава права, но нещо я мъчи. И тогава аз сънувам сън, че идва един мъж и казва, ела да присъстваш на съда. Ела да присъстваш на съда. И аз тръгвам и се намирам в съдебна палата. Наредени, както ги четем в Откровението, 12 или 24 старци и пред всеки старец по една толкова дебела папка и на нея пише с големи, толкова големи букви дело. На всека папка. И тия старци разглеждат делото на тая душа. И съдята я пита, кажи какво знаеш от Библията. Знам много цитати от Библията, например, пета глава от Матея на Исус и почва да цитира. Блаженството, пета, така, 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 така. И цитира, цитира, цитира и стига до някъде. И той вика, добре, благодаря. А сега кажи какво зло си сторила. Какво зло си сторила. Слушайте, особено сестрите, па и братята, разпространих една лъжа, че една жена изневерява на мъжа си. А той я попита, ти знаеш ли, че тая жена изневерява на мъжа си? Не, аз знаех, че тя не изневерява на мъжа си. А защо разпространи тая лъжа? И в това време, в залата, дето съм аз, има пълно с народ. И една жена става там, дигна ръка, ама защо си го направила? Ама? Защо го направи? Пита съдята и тя казва, нарочно. И като каза нарочно, съдята каза, обърна се към старците, чухте ли? Дрехите й паднаха и тя се превърна в едно такова малко джудже. Джудженце. И съдята казва, изхвърлете я. В това време един мъж идва при мен и казва, Петре, питай съдята, може ли сега да се помолим за нея? И аз тичам и казвам, извинявайте, нали, все едно съм съдебно. Може ли да се помолим за нея? Нали, това е отговор за може ли, не може. И той казва така, не, тук е съд. Изхвърлете я. И аз тръгвам по нея. И свърлиха навънка и излизаме пред един град, целия в светлина. Летно време, когато, нали, много слънцето грее, така вътре града е ограден с крепостна стена, но вътре се вижда снежно бели дрехи, бели здания. Тя тръгва към една врата, но пред вратата има една маса, а зад масата стои една жена в бели дрехи.
И тя тръгва към нейно и тя казва, само така каза, махай се. И тя тръгна, обърна се и полете някаква бездна. Това е моята стрижка. Една клевета, една жена изневерява на мъжа. Измисля. Бог е любов, но Бог е и огън пояжда. Затова ви моля сега, понеже виждам, че има хърмар между хората, а това го прави лукавия, а това го прави завистта. Защо тия хора да пеят и да си живеят хубаво и я да пусна една муха тук да се изпокара? Защо ние си живеем да живеят? Радвайте се, като някои хора живеят. Радвайте се, като се обичат. Радвайте се, като има мир. Но пък ние от друга страна трябва да пазиме този мир. Пазете мира в семействата си. Пазете мъжете, пазете жените си, пазете децата си. Сега обаче ще се молим за едно уче. Теодор, майка му се обади преди малко и казва, това е една сестра Саша, те знаят други. Тая жена ние знам, ние я познаваме от Плевен. И като предложи някаква нужда тук да се молиме за най-различни тежки нужди, Господ отговаря и тя се обажда след два дена, Господ отговори. Но явно тази жена има вяра, затова Господ да и не, защото ние сме по-различни, като се молиме за други, па не се получава, па за нея винаги се получава. Та баща е болен, та мъжа е болен, та не знам кой е болни, та съседка болна. Сигурно спомняте една жена, за която лекарите беха казали, остават и 5-6 дни живот. Остават и 5-6 дни живот на тая жена. Парализирана, лежи труп. И тук се молихме и се даде откровение, че тя се е скарала с брат си и има проблеми да се помири с брат си. Аз се обадих и тя е казала и вика, наистина, делат се някакви делби там за имоти и се изпокарали. Кой го прави това да се кара? Милукавия. И сега лежи и умира. Обади се на брат си и му поиска и прошка и кажи, давам ти каквото искаш там, дай да се разберем. И тя се обажда Сашка и казва, брат Петре, жената излезна от болница, нема проблеми. Какво става? И сега тя ми се обажда. Абе, знаеш ли, моя син е на 18 години и ми се струва, че буста там с едно момиче на 13-14, не знам колко каза. Викам, ама това сигурно ли? Ама предполагам. Ама не дейте да говорите, бе, и за деца, и за синове, и за дъщери, и за синове, защото ако не е верно. Но ние се молим за това, че тя като му направи забележка, той се обръща и казва, ще те убия. Един там обеси майка си, аз ще убия. Младите, какво значи това? Последно време, какво казва Исус? Деца ще убиват родители. Ще убиват. И сега ще ви помоля да се молим за това, момче Теодор, Господ да го свести, да го опомни, а и майката да не би пък да не е верна. Да не би да е измислица. А вика му, женете ги, ако пък толкова се обичате, как бе тя е малолетна, не може. Затова ви казвам, мили брати и сестри, не разнасяйте такива казани речени. Ако чуете за тая сестра е такава, такава, да върти един телефон и кажете така и така. За да може да се пресечат тия плети. Да се пресечат тия неща. Защото не знам как ще се намериме в небето с тия клевети. Не случайно ми е даден този случай за моята стринка. Това е стринка. Мислите ли, че аз не искам да тая жена да се спаси? При това нейният брат беше православен свещеник, тя четеше Библия, чете Библията и в същото време налево и надесно, той е такъв он и инак. Как? Къде отиваме? И ние сме с някакви претенции. Нали? И си мислиме и си дявола ни фантазира, че еди кой седи, коя си правят нещо и ние го верваме и почваме да го носиме насам. Видя ли? Не съм. Не съм. И тогава?
Затова нека да се вслушаме в Словото, което ни предупреждава Господ. 70 пъти по 7. Сестро, извинявай, прощавам те. Ма до 7 пъти ли? Апостол Петър вика, много 7 пъти му простих. Какво иска той? Пак да му прощава. И пак прощава. Пак прощава. За да може да действа Божия дух и той им казва същата глава, ако не се лъжа, ако се сетиш, че брат ти има нещо против. Не ти против него, а той против. Иди се помири с брат ти и тогава донеси дара. А дара е молитвата. Дара е Новия Завет. Нали? Молитвата е благоухание, тамяна, който пише в Откровение. Това са, видях, нали, тамян пред Божия престол. И стареца му каза, това са молитвите на светиите. Затова нека да се молиме Господ да ни помогне да оправим отношенията с човеци, с хора. И ако има човек, се сетиш, че някой брат или сестра не сте в добри отношения, обади го. Прости ми, моля ти се, утре е Рождество. Или пък, когато има Господна трапеза, сетиш се, Господи, открий ми, ако някой има нещо против мене. На времето аз съм го казал това пример. Господи, има ли някой нещо против мене? Ами, ти имаш нещо против един човек там, когато беше на 10 години, той ти удари песник и ти разби зъбите. Иди му поиски прошка. Как ще му искам прошка? Той ми разби зъбите, аз да ходя да му искам прошка. Ма направих се, че уж ще ходя да купувам картофи от него. Той беше на 90 години вече. Викам, дедо Димитре, имаш ли картофи, трябват ми за себе. Имам, Петре, ела тук да поговорим. Помниш ли, вика, когато ти ударих един песник, защото си бил сина ми? Абе, човек, не съм го докоснал. Не съм го докоснал. И му казвам на сина, абе, не съм те бил, бе, човек, кажи на баща ти, защото утре ще си замини и тоя грах остава. Е, детска работа, може да сме се били. Може да сме се били. Но понеже не съм го ударил, аз знам, че не съм го ударил, ето пред Бога говоря тук от Амона, не съм го ударил, много се мисля за праведен. Обаче може Господ да ме е шамаросал да съм бил друго дете. И той е да ме ударил заради онова дете. И казвам ми, Господи, дошъл съм, дедо Димитре, ти прощавай. Аз пак ти казвам, не съм бил сина ти. Не бил си го. А аз ти казвам, но пак прощавай, помирихме и той си премина. Трябва да оправим отношенията си с хората. Как се яви пред Бог? Как ще се явиме, като сме наежени срещу Той и Он? Той и Он. И то заради някой път казани, речени, някакви такива клевети и измислици от човеци. Нека да прощаваме на всички човеци, това иска Господ. На всички. Ако са ни откраднали, аз ви казах, нали, на другото събрание, прибирам се неделя дома, вратата отворена, ограбен съм, монитора откраднат, пари откраднати, цялата къща е така. И аз седнах на един стол и за моя най-голема изненада започнах да се радвам и да пея. Викам, Господи, какво ми стана? А по-добре ли беше да кълна и да викам да му изсъхнат ръцете на тоя, де той е влизал? По-добре ли щеше да? И какво става? След два дена един брат ми носи един монитор и вика, чух, че са ти откраднали. Е, заповедай, той не ми върши работа, взимай го и готово от фирмата. И нещата се подредиха пак. Това да се научим. Когато губиме, когато печелиме, винаги да прославяме Бога. Едно време, като не работех там, беха ме отровили по едно време и гледах кокошки и някой ми отрови кокошки. 200 кокошки ми избрах. А на мой първи братовче, той беше професор по химия, гледаше кошери, имаше много кошери,
На него му пък изтровиха пчелите. И той дойде дома и вика, абе, научих се да изтровили кокошките, а сега, де, какво ще кажеш за Господ? И аз казах, ами аз го казах, като видях, че се измрели кокошките, казах, Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено, пак го казвам. Той казва, ма така ли казваш? Да, ма така ли чувствам? Ми така вика. Абе, ти си по-прав. Абе, аз не мога да спа, вика една седмица. Абе, какво му правят пчеличките на тоя престъпник? От там на клекалката и чегъртал малко и дал тук за проверка някаква силна отрова. Какво му правят пчеличките на тоя звер? Абе, викам, не се притеснявай. Господ даде, Господ взе. Така че, ако губите нещо, загубите или нещо, бех в Германия и бех свидетел на една катастрофа. Трамвай удари един трабант и го направи на парчета трабант. Остана само шасито. И тия два мъже, които беха в трабанта, станаха, нали, скочиха, прегърнаха се и почнаха да скачат и да славят Бога. А ние българите си викаме, тия се побъркаха ли се, какво им стана на тия? Какво щехме да направим, викам българи? Ще ме да свалиме ватмана да го прибием от Бог. Това щеше да стане. А тия скачат, защо? Господ даде, Господ взе, ама ние сме живи и здрави. Нали сме здрави? Нема проблем. И така да се научим, губим ли, печелим ли, слава на Бога. Жив Господ! Да се научим да прославяме Бога. И ви моля, не участвайте в такива събираници, където удумват някой човек. Не, че искам да се защита по този начин. Но аз искам да ви кажа, че съм свидетел на тия неща. Аз знам, че събират по някои думи, почват да коментират, да ме коментират. Той е православен, той е кривославен, той проповядва друго Евангелие, той проповядва друго учение, той е еретик, той е не знам какъв. Не участвайте, защото съм свидетел, не че злорадствам за тия сестри. Не че злорадствам, разберете ме правилно. Когато стана това и церение на Петромир, и когато пастира каза, който гони духове да ги изгони, демони да ги изгони от себе си, тогава двете сестри на сестринските събрания беха казали, не му вярвайте на Петър Велев, той е мошенник и шарлатанин, той е маняк. Той се е манячил и си въобразява, че гони духове. И брат Игнат ги чува двете сестри, идва при мене и едната и другата на другото събрание и аз се моля през нощта и викам, Господи, моля ти се, прости им, не знаят какво правят. И чувам, няма да им простя, защото знаят какво правят. Знаят. Разболеха се от рак и двете починаха, макар че се молиха цяла България, църквите, чужбина се молиха за тях и за мир. Разбирате ли каква война се води? Че тая война не я води човека, а я води Сатана срещу това да се прослави Господ. И естествено е, че след като се надигна тая война, нали, от църквите срещу това служение, там ние събирахме малкия салон Първа евангелска църква и се молихме за болни. Какво ви пречи се молим за болни? Надигнаха се, извикаха господин Цветков, той е покойник вече сега, и дава ми на мене Господ, аз не го измуква из партиси, лезва си, спи, спаси и сънувам, че се намирам канцеларията там на църквата, и пастирите събрали и му казват на Цветков да си забрани това събрание. И той отива в Пето районно, отива това в Сена Миседа, отива в Пето районно и казва да си забрани това събрание. И от Пето районно се обажда Държавна сигурност, извикайте това Петър Велев и му кажете, че забраждавате това. И на другия ден ме вика майор Николов
от Държавна сигурност, отговаря за религията и вика, има оплакване от тебе, това забрани, трябва да се забрани. Добре, защо се забрани? Какво правим? Вие какво правим? Некое престъпление? Ами, а предния ни разговор, той казва, викам да се молим ли за Бог? Абе, молете се, стига хората да оздравяват, бе. Вие какво мислите? Че ние сме против това да се молите хората да оздравяват. Обаче сега казва, има нареждане. И казва, не твоите братя протестират, а пастирите от другите църкви негодуват и протестират против теб и са оплакали, ние сме задължени да забраним събранието. И какво стана с тия пастири? Отидах си. Тая война не е моя. Тая война не е на тоя брат или на оная сестра. Тая война се води между Исус и духа на Антихриста. Духа на Антихриста се води тая война. Да се смачка всяка проява. Така беше и по времето на Исус, така беше и по времето на апостоли. Не ги ли биха там? В Ефес не го ли биха апостол Павел? Го завлекаха и го изфърлиха вън от града. По същия начин. Защо? Защото се моли там за едни хора и те беха развързани и освободени. И затова не участвайте в тая война на страната на духа на Антихриста, когато се молиме за тук обладан човек, който и ще да е, и този обладан човек бъде освободен, тогава тия демони, които са излезнали от него, ще отидат в други човеци и ще ви настройват и вас срещу това служение. И вие ще си мислите, че служите на Бога, а в действителност сте на страната на духа на Антихриста. Пламен Петров, не е от Бога. Кой беше там? Брат Илия Милов, не е от Бога. Е, ти откъде знаеш, че не е от Бога? Абе, нека да има 100 такива в България. 200 души да има да се молят за Бога. Защо говориш, че не е от Бога? Ето аз съм присъствал на тия събрания и Илия Миланов се моли за други хора и аз усещам помазание. То си слиза, то си идва. Може къв ще да е. Това помазание идва. Ходих и на това събрание, брат Пламен Петров. Той се моли, аз усещам помазанието. Как да не от Бога? Как да не от Бога? И нали, това казва Господ Исус. На всеко място, където двама и трима се събрани и се молят в името, и там съм аз между тях. Обаче съм слушал маса братя, сестри, които безцеремонно говорят, това служение не от Бога. Онова не е от Бога. И това не е от Бога. Само нашето е от Бога. Разбирате ли какво правим? Когато така говорим, без да имаме откровение, без да ние да сме убедени и го говориме, както Димчо казва на Ешлеме, не знам какво е това Ешлеме. Некъде като са... продуктите, които се взимат от друга страна, се докарват които се глобяват във вид на стоки и това е излиза по-ефтино. Защото е по-ефтино да говорим така без да мислим. Затова, моля ви се, наближава Рождество, айде да спреме с тия приказки, да почитаме братята и сестрите от всяка деноминация, от всяко племе, народ и език, защото Господ иска да спасяват души. Искат да се спасяват души. И така, да се молиме за тия души. Молиме се за един Марин, който е от Варна. Той се обади вчера, че сега е малко по-добре. Но после пак се влуши, пак е по-добре. Нека се молиме за този човек. Бог да извърши чудо, където по-големо чудо се извърши там. Повече се прославя Господ. Няколко сестри имат проблеми сега с щитовидната жлеза. Няколко, 4 или 5 сестри. Сестра Ана, знаете много от вас, че нейният син Роберт беше болен от цироза на черния дроб. Това е рак на черния.
И Бог го изцери, той се върна на работа и жив и здрав. Обаче майка му сега от големо притеснение, от какво е сега щитовидната жлеза, да се молим и за тази сестра. Да се молим и за сестра Мариола, вие знаете, нали? Също, щитовидна. Елия, щитовидна жлеза. Щитовидни жлеза, щитовидни. Това е от притеснение. Тия хора, но да се молим и за повечето са сестри. Не се притеснявайте, не се тормозете, дори да стане, нали, някой си премине. Пише в Библията, Еклесиаст, отдай последна почит на покойника, защото и ти си смъртен. Дори врагът ти да почине, отдай му почит, защото и ти ще умреш. Но не се предавай на много скръп, защото скръпта е разбива и разрушава сърцето и здравето. Защото не може да се върне. Няма как, не може да се върне. И сега лукавия лъже такива хора, брат и сестра ти, той не се покая, той не беше в нашата църква, той сигурно е в ада, бе не дайте да ги вервате тия приказки. И се съсипат от скърб и се разболяват. И така, моля всички вас, за които съм оскърбил, видил, нещо, не знам, сънувах тая нощ, един меч ми даде някой в ръката, но меча е 2 метра грамаден, толкова широк, и аз едва го носа и върва там по улиците и викам, и сега как се кача в автобуса с този меч, той е над мен. Какво ще правя с този меч? Какво е този меч? Словото Божие. Използвайте го този меч. Използвайте Божието Слово, което има срещу вас нападение. Цитирайте цитати. Аз съм слушал такива опоненти. Добре, ще говориме, но няма да ми цитираш Библията. Е, няма как да стане. Те знаят, че Библията е двоостър меч. Да му цитирам некои професор или некои академик или некои апологет, както казва един брат там, брат Динко. Вика, цитирай ми некои апологет. Викам, апологети не ме вълнуват. Има Божие Слово. Ето го, той е апологета. Божието Слово. Така че, моето желание, сестра Теменушка се помоли онзи ден за мене, Господи благослови брат Петър да ни изобличава. И аз започнах да ги изобличавам, те сега ми се сърват. Моля? Нямаме право да се сърдим. Ама нема да се сърдите, ама подскачат някои. Еми подскачат, защото им казвам истината. А нека подскачат. Аз ще върша това, което Господ ми каза, защото знам, че това изобличение е от полза. А хвалението да ви хваля и да ви гадаличкам слуха, колко сте мили, колко сте добри, колко сте святи, колко сте не знам какви, нямате полза. Нямате полза. Сега една сестра е сънувала сън, че е ученичка и учителката е писала двойка. И вика ми, благодари на Бога. Какво искаш да ти пише шестица и да си въобрази, че ти си най-праведната между сестрите, нали? Благодари на Бога. И се замисли, защото пише двойка. Защото мисля, вика, че като направя някакво добро, нали, на някои хора му правя добро, на това му направя баница, на оня такова, какво беше? Торта, на другия нещо друго, за не само ядене, за не само дрехи, че аз съм много добра. Господ вика двойка. Защо двойка? Защото си е помислял, че е по-добра от други. И като се е похвалила, или пак се е опитала да контролира другите, тия, които им прави добро, това добро нищо не струва. Това добро нищо не струва. Наистина правете добро. Но е казано как? Лявата ръка да не знае какво дава дясно. Това пред Бога се приема. Другото не се приема. Една сестра сънувала сън, че небето и я питат ангелите, какво добро си направила? Това, това е изгоряло, а това и то е изгоряло, това и то е изгоряло.
И накрая той казва: е това, което си направила, уварила си една тенджера боб и си я занесла на един сиромах, един самотник и си му дала тая тенджера с боб и той те е благословил. Ама аз съм забравила. Ето, за това е останало. Защото си го забравила, за това това добро е останало. Щом се хвалим и викаме, ние направихме това и това. Губиме. И така, тия празници да пееме, да се веселиме, да славиме Бога и бъдете на штрек. Почват и да ви говорят против това оня, спирайте. Пресичайте. Даже като се събирате по домовете и стане дума за некои, нека Господ да ни употребява. Бе, брате, а да смениме темата. А да не говориме за това човек. А да смениме темата. И тогава ще видите, че силата ви се увеличава, когато сменявате темата. И нещо ви кара от тук да спомена нещо, да кажете за еди кой си, бе, той е такъв, той е фалшив, той е не знам ли за еди коя си. Не го казвай, глътни го. Глътни го и ще видиш силата ти се увеличава. Защото той е дух витая из България. Православни срещу протестанти. Протестанти срещу православни. Католици срещу всички. Не знам какви. Тия СДС срещу БСП. БСП срещу еди кои. Вътре е така е в народното събрание. Това ли иска Господ? Това ли иска Господ? Ами всички да мислиме какво може да помогнем на някоя душичка да я привлечеме, да повярва, да се покая, да се помоли, да се помолиме за нея. Това да мислиме, а не да мислиме кой е по-прав, кой е по-крив. Защото праведни нема. Нали, от този случай с жената, кой е праведен да удари, да хвърли камъка, оказва се, че няма, само Господ е прав. Един Господ. А другите пуснаха да пускат камерите и айде да ги нема. Тия големите светци и фарисеите, дето знаеха писанието. И добре да се молиме, моля ви във вашите молитви, да се помолиме за това момче, може наистина да е залетяло дали, в Плевен и Господ да го да му помогне да се свести, да се опомни, пък ако обича това обича, отношенията им да бъдат нали, такива, каквито Бог иска, чисти, святи отношения. А когато по-отрасне, да се женят там, да създават семейства, Бог не е против това нещо. Той е благословил брака. Но майката се е уплашила, защото знае, че сега в България много човеци живеят на така наречените семейни начала. А това си е грях. Исус каза на самарянката: доведи мъжа си, няма мъж. Право казва, че нямаш мъж, защото петима мъже си имала и той, дето го води сега, не ти, и той не ти имаш. Тя го води, ама не е мъж. Става и мъж, когато минат под венчилото и станат едно, една плът. Тогава. Ако имате вие някаква нужда, казвайте някакви нужди. Брат Иване, ако имаш нещо да кажеш. Колко е часа? Часа е 8 без 20. Нека да застанем сега от молитва, да се помолиме всеки за себе си. Да се молим, братиците. Добре, добре, и за себе си. Това е важно, защото да ме критикуват. Вика, моли се за другите, па за себе си. А, непременно. Малката бойка. Нека се молиме за работа, защото тя е уволнена, тя е замествала някаква жена. Да.
Учини се за нас. Мили се за мен, Господи, грешника. Помилуй ме. Мили се, Господи, за всеки един от нас. Ето си стрите, предложи Бойка. Без работа. Мили се за нея. Молим ви, Господи, за всички тия нужди, които са там чули. Боже, помилуй го, пази го от изкушенията на този свет. Молим ви, да ни опазиш този дух на хули, на клевети, между църквите, между църквите и самите църкви. Молим ви, разобличавай, разкривай, а на нас ни въздържай да изговаряме неща, които не сме. Сигурни не сме ги видели. Господи, милост, милост и тук. Всеки ден се изправаме. Господи, молиме те, мили се за сестра Баска, помоля да се молиме. Помилвай я, Господи, милост. Милост за Георги, Господи. И изгори ракоите образование. Дай му искрено и пълно покаяние и освобождение от този демон. Милост за Марин Господи. Ето, благодарим ти, че има малко подобрение. Молим те за по-голямо подобрение и за изцеление от тази коварна болест на Марин. Господи, изцели го и помилвай го. Особен. Милост, Господи, за Антонио, и цели премахни възпаление на силодите, махни и цели помилвай. Молете се, татар, как се тиц, венера де патер де плате, твоята милост, Исусе, лаком помила. Сила дай народа си, Господи. Мъмри тоя клеветнически дух от църквите. Господи, разпръсни го, Господи, да ви милостиви за народа. Милост от тоя народа. Опази от природа. Опази от тъмите. Опази от наводнение. Господи, благодарим ти, Господи, за това, че тая катастрофа пълен автобус се е опърнал и няма нито една жертва. Боже, благодарим ти, пази ти по пътищата да не е жертва. Сине Давидов, смири се за народи, слава на Господи. Милост, Господи, милост. Сине Давидов, аллилуйя. Милост за Йонка, Господи, изцели я помилвай, як дихни я от Бойбота, Господи. Милост за майки, милост за Йонка, Господи, помилвай, як дихни я. Милост за Нова, Господи, съвършенно описване на ума сърцето и Божие. Молим ти за Елеонора, Господи, ето там се е настанила лична жена. Кара всички си щепат. Господи, помилвай ги да се разберат. Господи, да не грешат сега и да навличат Божия вина върху земята. Мили се за тях, слава за бъдене. Алилуя, слава тебе, Господи, слава тебе. Алилуя, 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 слава тебе. Алилуя, слава Тебе, Господи, алилуя. Мир дай в автомобете, мир дай в душите, мир в страната, мир в църквите, Господи, слава Тебе. Твоя ли е тази в църквите? Алилуя, слава Тебе, мир в София, те молим и за мир в Ярусалим, Господи, мир в Израел, Господи, мили се за тия на Твоя народ, Твоя Господи. Слава. Алилуя, слава. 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 Алилуя, слава.
нека да изправим песента «Чуден спас» и да мине дискусът. Там си слагат в това в кофе. Нека да си вземе поздравление. По обичайната. Ами, са, не.